Ще е много интересно да разкажеш какъв живот си живее в Испания от човек, дето 25 години живее там. Всички си мислиме, че тук е много хубаво и в чужбина е много хубаво и че няма трудности там. Но може би не е баш така. Там има неща, дето никога не се казват, ще ми хареса да ги кажа. А някакси никога не се стига до това. Негативните имам в предвид. Да, ще е хубаво да избориш негативните неща. Положителните ги казваме, а всъщност... А ти там в Испания имаш ли някаква българска общност? Комуникираш ли с българи? Да, имам и там пак има. Там е интересно. Има негативни неща доста, които според мен... А събираш ли си тази българска общност? Продължавам да се събирам, обаче си ги избирам вече. В смисъл избирам. Сложил съм си един филтър, спазвам си хигиена, така да се каже. И малко, ако някой нещо се издъни в сета за намереност, чисти изобщо спирам. Но колкото и да чистиш, те постоянно идват някой лето. Много ли българи живеят в Испания? Много. Не знам колко са, но сме много. Не знам дали са 30 000 в Мадрид или повече, цифра не мога да кажа. Ма не са роми? Има и роми, но аз повечето, които контактувам, са си българи, нормални. А не са от малцинствата. А има ли много успешни българи в Испания? Такъв някой? Не особено. Има на средно ниво, така да кажа. Говорим за някой мега напред с материала. Финансово имаш преди. И финансово, и работно, и въобще... Не особено. Има, които не са като имена известни, например в операта, българска оперна певица, което там се иска много труд да попаднеш и много престижно. Да кажем, ако се сравни с спорта и с футбол, все едно играеш Реал Мадрид, това, което казах и аз съм от Барселона. Може поспорим, ако си Реал Мадрид. Аз съм за Реал, винаги съм бил за Реал. Уважавам и Реал Мадрид, но все едно е българин да попадне в Реал Мадрид или Барселона и да се задържи. Имаме такива в много области. Винаги Реал Мадрид. Винаги на второ място, да. Без последната година и други. Така, пускай, господин, айде. Днес при нас е много интересен човек, който аз мога да го нарека, примерно единствения българин, който е актьор в Испания и който се е задържал, може би, дълго време, защото актьор може би не е само да имаш една-две малки роли да бегаш, както се казва, ами ти се задържал 25 години, затова казвам, че си единствения българин актьор в тази огромна държава и знам, че много хора може би не те познават, но пък ето има възможност да се запознаят с тебе и си единствения българин, който участва в големия хит тук в България, в Испания, Новите съседи. Да. Може по-скоро съм първия, имаше и други. В актьорството като цяло е най-трудно да преодолееш постоянните откази. Всеки месец имаш, да речеме, 5-10, някога 20 кастинга. Понякога те избират само един или нито един и трябва да имаш характер да издържиш на постоянните отхвърляния. В други професии това го няма. Един път правиш интервю, назначавате и работиш, докато актьора постоянно ходи на кастинги и си иска много силен характер да издържиш на отказите. Съответно, те отказите са силно като за добър ден. Да, те са много повече. Нормалното е на кастинги да те избират под 20%, даже под 10%. Аз в най-добрия ми период имах 90% от кастингите, на които ходех, ме избираха. И това може би ме разглези първите години и след това, когато започнаха на половината да им, нивото ти се дига, ти се бориш на все по-високо ниво, с все по-добра, конкурентите са все по-добри и е нормално да не те избират всеки път теб. Но психически това съм го минал, болката е голяма, има желание да се откажеш, да се предадеш и аз виждам около мен колегите, не само българи, и от испанците, от моят клас 99% се отказаха вече да се занимават с актьорство. Нямаха характер. Родени испанци и българите, които познавам. Единият се завърна в България. Не искам да коментирам, в смисъл може по други причини да дошъл, но не успя това, което аз успях да издържа, да проявя характер и да остана в играта, така да се каже.
Има и едно момиче, което доста добре се справяше. Напоследък не съм я виждал да се снима, но тя също българка. Българка, каза се Мария и тя доста добре се справя. Смятам, че е въпрос на време и тя да има успех. Тя също участва в Новите съседи. Затова каза, съм първия, който още един българин в Новите съседи, Мария. Мария се казва. Момичето много добре се представи също и така. Тази Мария къде участва в Новите съседи? Има една сцена, където играе брачен агент. Последните преди 2-3 сезона, така да кажа. Играеше брачен агент и доста добре се справи с ролята. На този, който е Маури, мисля, че се казва персонажа. Пианистът Лудия. Лудия пианист, Тя нещо го сватосваше и така нататък. Това и беше персонажа. И така, ние сме от една школа, която е Кристина Рота, доста престижна. Може да се каже, че все едно си бил в школата на Барселона, или ти би казал Реал Мадрид, най-добрите школи, нали, в Испания. Тя също от нашата школа. Беше ми много приятно, когато на един спектакъл разбрах, че е българка всъщност. Тя си имаше един монолог за как е решила да стане актриса и така нататък. И там разбрах, че е българка и така бях много щастлив. Аз съм от тези българи, които в чужбина, а пък и тук, като някой друг му се случи нещо хубаво, аз се радвам за негови успех. Понеже често се срещаме с такива, които опитват се да го омаловажат, завиждат и оплюват и не знам, не мога да... Както примерно Григор Димитров. Излиза, побеждава 2 или 3 или 5 мача, но при първата загуба изведнъж започват да забравят какво е да постигнал. Да го омаловажават и да те обиждат и така. Ама ти си имал, доколкото знам, и не е лек живот, за да стигнеш до това ниво. За предварителния разговор ти ми каза, че си бил в дом за деца, оставили сте в дом. Сега ще ни разкажеш, господине, точно тук е важно да кажем, между другото, за нашите партньори, така, защото цяло напечено положението. Имаме 2 нови вкуса, между другото. Един е Копакабана, тук ли? Копакабана, на благо напитка. Имаме и още една напитка, Парки Парадайс, така че може да си ги вземете от Фантастико и да кажете коя от двете ви е любима. Ти коя от двете искаш? Тази ми харесва повече. Тази е по-сладка, между другото. Да, другата прекалено розова. Остана за теб. Остана за мен. Тя на благо. Да. На благо. Така че вече са по магазините хаковете, новите хакове. Искам да ги покажа. Така. Казах, че си имал трудно детство. Защо? Как от дом за деца стигаш до Испания и как попадна в дом за деца? Ти родители имаш ли? Майка ми вече почина, когато попаднах, бях на 10 годинки, бяха живи и двамата. Накратко, аз ще правя един късометражен филм даже за това нещо, в който, между другото, сме се разбрали с Филип Буков да изиграе главната роля. Вчера се виждахме пак. Така ли? И той е за бащинското предателство този филм. Не мога да го разкажа така накратко, но общо взето ни предаде, изостави ни с майка ми, замина за чужбина, остави ни като залог тук. Както е сега в Северна Корея. Ако ти емигрираш при комунизма, твоето семейство плаща цената за това, че нямаш никакво бъдеще. Как така, майка ти те остави и тук и замина? Не, баща ми ни остави, баща ми замина за Канада, емигрира. И майка ми след това се принуди, обстоятелствата я принудиха, не веднага, но да му остави в дом за сираци. Ти осъзнаваш ли какво се случва? Той се усеща. Ние на 10 години не си толкова съзнателен да просто усещаш болката. Предателството го усещаш, но не можеш. Детето няма такъв характер, че да го изрази с думи. По-скоро се затваряш. А майка ти не можа ли да те гледа, че трябва да те остави? Гледаше ме, но имаше една така трагична ситуация, когато беше нощна смяна и я беше оставила сам през зимата и аз съм заспал до един калорифер и просто случайно едни нейни колеги им беше дала ключа от вкъщи, които са от провинцията и им казала, като да пристигнат вкъщи, да ме нагледат дали всичко е добре, докато тя е на работа. Аз имам спомен даже от този момент. И човека просто отваря вратата и се затича, така се притесниме до косата. По косата усетила, че в смисъл аз съм щял да се запаля или сгоря в съня си. Да, бе. Както редовно се случва и до ден днешен.
И тази случка нея, аз като пораснах ми го разказа, понеже дълги години на нея бях обиден. Простих и тогава, като ми го разказа това нещо, понеже тя го направила, за да ме спаси. Така се оплаши, че ти може просто тогава, ако не са и поискали ключа тези нейни колеги да преспят вкъщи и да ме открият и да преместят, нали, печката, аз съм щял да се запаля и да изгоря през нощта. И така че на нея го простих, нали, тя е просто една майка, която се е борила, изпадна в трудна ситуация и по принуда взела и грешни решения, но се принудила, докато баща ми не е постъпил. Мъжки. Да, що думата... Човешки. Не, ще е грозно аз да го кажа за собствени баща, но такива хора, не знам. Гордея се това, което аз успях да стана, но се срамувам, че имам такъв баща. Това е малко тъжно, което го казваш, впрочем, защото хората, ако не се гордеят с бащите си, то поне не се срамуват от тях. Да. Нали, рядко хората се срамуват от действията на бащите си. Егоист, който си гледа до ден днешен на собствения живот. Аз имам син и дори сега, ако трябва да взимам решение, ако трябва да се жертвам той да живее, просто без да се замисля това. Всеки нормален родител и баща и майка това е някакъв инстинкт в нас. Аз искам най-доброто за сина ми. И ако трябва да избирам между моето щастие и неговото, жертвам моето. Всъщност аз цял живот съм го правил. Предвид, че сме разведени, то стана при майка си, но аз винаги, без да се бия в гърдите, просто го споделям. Винаги, когато трябва, аз съм си жертвал нещо. Ти къде живее сега? Сина ми е тук в София. В София живее. Много съм горд с него. Скоро е одобрен и започва работа в британското консулство. Завърши в Лондон, доста престижен университет. Аз и майка му през цялото време, откакто се е родил, се грижихме да има добро образование, да се развива добре и така нататък. В смисъл, нашата връзка, това, че се разведахме, по никакъв начин не попречи детето да може да се каже, че сме за пример в такива случаи. Добре, само да се върнем там на калорифера, че малко отидохме в съвсем друга посока. Тя след калорифера остава в дом за деца, така ли? Оставиме. Там има една интересна случка, винаги съм я разказал като метафора, която цял живот ми помага и е много поучителна. Още първия ден останах на една пейка, това е в Надежда, тук в София. Между жилищни блокове се намира. Аз съм бил там, смисъл ходил съм. Те го затвориха този дом, вече преди много години, казваше се... Асен Златаров, точно така. Това беше при комунизма и там направиха един от първите супери. Сега може би е фантастико, но тогава беше един голям блестящ магазин, какъвто никой в комунизма не е виждал. Един от първите. И отсреща дойде един баща с детенцето. Първият ден, когато бях сам на пейката, объркан, и разказва на сина си, който беше на моята възраст, колко трябва да ми се чувства, нали, че ние сме без родители. И така опитва се да го възпитава, така че аз да чуя и да усетя колко ми се чувства. Влязаха в супера, излязаха и беше купил един сладолет ескимо на детето си, който тогава струваше все едно сега 5 стотинки буквално. Всеки може да си позволи, не е въпрос на пари, да те почерпи един сладолет. И детето си го ядеше, той му обяснява колко трябва да ми се чувства, не се сети на мен да ми купи един сладолет. Тръгна си и аз забелязах обаче, че една бабка дойде с една турбичка и върна, носеше празни шишета, буркани, стъклени и ги върна на един пункт. И дадаха 2-3 лева, които тогава бяха много пари. Нали, един сладолет е 5 стотинки само. Може да си купа много сладоледи. Чай, че натискаш брошката тук да ти я сваля надолу, слушам те и развълнувах се от този спомен, някакси се чувствам все едно това дете. Много интересно. И така. Бабата ти купи ли сладолет? Не, бабата не ми купи. Аз като я видях, понеже няма кой, никой не те наблюдава. И си излязах сам инстинктивно, така като бях чел вече книгата за Гаврош и така се чувствах като Гаврошче. Обиколих квартала, посъбрах празни бутилки, буркани, къде каквото намерих, върнах ги, измих ги, върнах ги в този същия пункт и влязах и си купих и сладоледи, и шоколади, и ми останаха пари. И така се научих сам да се справям в живота. Още тогава, като тази случка някак си ме беляза. Дори сега, ако изпадна в някаква ситуация, се сещам. И че винаги има изход. Просто трябва да наблюдаваш. Както тогава тази баба я забелязах и той пред очите ми. Няма нужда да чакаш някой да отиде да ти купи сладолет.
И първото, което казах, не винаги човека, който ти казва, че ти съчувства, прави действието, с което, нали, едно е да каже, че ти съчувства, едно да отиде да ти купи един сладолед, да направи нещо, да има действие, а не само думи. В живота ни много често хората ти казват и ти показват колко ти съчувстват, но те оставят сам да се... Не им пука всъщност. По принцип е така. Да. По принцип е така. Кажи ми сега за дома за деца, как се живее в дом за деца, за да ти кажа само, че на хората, че Асен Златаров винаги е бил много проблемен дом за деца. Там децата, те го затвориха този дом, защото доста често децата си режеха вените там и беше много, много страшно положението в дома и ги разхвърляха така по другите домове, ако мога да използвам тази дума, защото не можеха да се справят постоянно, имаше побоища и не само побоища и други неща в този дом. Предполагам и при теб е било така и как се живее в дом за деца? При мен най-страшно беше това за изоставянето, което казах и може би трябва да има психолози, които да работят с децата. Понеже бях само 2-3 възпитателя през деня и един през нощта, а ние бяхме 150 деца. И ти повечето време си сам с другите деца, които, нали, не те щадят изобщо. Но това явно означава това? Психически смисъл. Големите тормозят малките за какво ли не. Например, аз бях отличник. Това е важно да се знае. Бях отличник и си решавах първи задачите там с възпитателя, домашното. Учихме с деца от нормално училище през деня. И се прибирахме и първо трябва да си направиш домашните с възпитател в пансиона. Щом си ги направиш, ще пуска да си играеш отвън. И понеже по-големите батковци, имаше 2-3 от хулиганите, които командваха всички, бях зле с успеха и ме карах аз да им пиша домашните, без да види учителката. Аз им ги пишех и така ме взеха под крилото си и това направи така, че да би се размине. Нямаше никакво малтретиране към мен и така пазеха. Но по мое време нямаше и... Не е имало такива извращения. Това, което се случило след това, което казваш, това е станало поне 5-10 години след това. Но вечер, да речеме, заспиваме, възпитателя си е в неговата стая и си спомням първия път, когато в 2-3 през нощта влезе един много голям, от малцинствата беше, може би бил 16 годишен, който повтарял няколко пъти 8 клас. И така приличаше на думата, не знам дали мога да използвам, на негър. Толкова черен. Тъмнокос, по принцип се нарича. Но прекалено беше такъв с голяма прилика. Все едно африканец чак толкова. Страшен, свиреп. Аз бях на 10 годинки, той е на около 16. Ритна по леглата ни, събудени. Ние бяхме 5 общо, като 2 от тях са от тези хулиганите, деца са по-големи от мен. Да. Но въпреки това бяха по-малки от него, бяха му нещо като помощници. И така изкараха ни на сила от дома, без да разбере никой. По това време в Надежда бяха още къщи, не бяха ги бутнали. Имаше и блокване, имаше и много къщи с дворчета. Около 6-7 март. Може би било вечерта на 7 март. И ни накараха, нали, на сила, в смисъл под заплаха. Нищо, нито са удрали, просто те страх. Малките прескачахме оградата, късахме цветя. По-големите ни обясняваха как се прави, ни показваха. Тихичко късахме цветята в дворовете на хората. И ги носехме, този големия през деня ги носеше и ги продаваха на 8 март. И си изкарваше пари там на пазар. Говориме за 1000 цветя между всички. Ти смети колко цветя са отрязали, за да продава той да изкара парата. Много, да, това е цяло. След това, като пораснахме, то не стана веднага, но пак имаше такива вечери, идва посред нощ, когато успее, без да го забележи възпитателя, изкарваше ни. Даваха ни отверки и ни учиха по-големите ни по първия път ти показва, ти си оплашен, няма как да кажеш не. Научиха ни как да сваляме, примерно, гледалата на жигулите, да крадем от колите. Колкото си по-голям, по-големите крадяха гуми и така нататък. В смисъл, карат малките ги крадат, този големия ги продава и взима всичко. Взима парата. Да. И това при мен това е било максималното, което може да се каже, като не се е случило често, но все пак, нали, но не е имало някакви, кой знае какви, това, което аз също виждах по телевизията след това в този дом, по мое време го нямаше, беше си доста добре. Идваха хора, които купуваха дрехи и така нататък. Добре облечени, добре нахранени бяхме, ходехме с нормалните деца в училище, в клас от 40 човека, само 2 от пансиона.
А някой има ли някаква ситуация, при някой да ви хване на место престъплението и да бягате нещо, да има екшън или... Такава ситуация съм имал след това в спортното училище с едни ягоди, която е доста забавна. С ягоди? С ягоди в един плик, така сме седнали 6 момченца към 14 годишни на бригада. Бяхме на спортен лагер. И си хапваме ягоди в така промишлено място с много ягоди беше. Крадеме. Хапваме си ягодите и пълниме в плика по средата сме го сложили, докато си хапваме си го пълниме, като го напълниме си тръгна. И се прибрахме след това с пълен плик, тък му стигаме до оградата, преяли вече, не можем повече. И в този момент се чува пазача, стой, не мърда и стреля с една пушка такава с съчми, дето с тези с сол, може би, защото ние се хвърлихме и си спомня как свиреха над главата ни, да ни оплаши. И дойде треньора в лагера в бунгалата, намери ни, никой не си признава, ние бяхме цял отбор, и ни накара, наказанието беше много интересно. Събрани всички и ни накара да ядеме. Намериха го плика с ягодите, той един огром, и ни накара да ядеме. Вика, сега трябва да ги изядете за наказание. И ние вече тези, които бяхме прияли и не можехме повече, така разбрах кои сме по този начин ни хванаха. Аз от тогава няколко години не исках да опитвам дори ягоди. Господин, и тебе са те преследвали в Света Троица, само да ти кажа. Да. И ти имаш преследване. В фондовите жилища. В фондови жилища. Да. Ама и тебе те годеха по същото време. Тебе си спомням как те преследваха. Спомняш ли си? Да, спомням си. Ами искаха да те бият ли какво? Да, заради тебе. Що па заради мене? Видел ли си, че не си приятен такъв човек и... Не, заради мене. Заради Пикачу. Беше. Детските, това са всъщност невинни такива детски... Абе, при нас нямаше да са много невинни. Добре, че избегахме. Там много опасно. И що не остана? Боя си беше истински, ако който го хвана. Що не остана? Да видиш какво ще е. Имах къщна работа. Трябваше да се прибирам. Да, щеше да ни бие. Двама щеха да ни бият, не един. Двама ли беха? Да. Но после остана един, дето да ни доголва. Двама. оня дете се появи пиандура от това. Да. А оня вика, какво става? Елата тук. Така вика. И той иска да ни Ние бие. това бяхме избегани на половината път, се появи някакъв друг и вика, бе, какви сте вие? Елата тук. И ние още 3 блока напред избегахме. Добре, бе, как стигаш от дома чак до Испания, до Мадрид и до това да си актьор там? Това е много голяма стъпка. Повечето деца от домовете някак не могат да направят тази крачка. Появи се един треньор по борба, тогава било нещо, някаква социална дейност в дома за сираци и ни направи така проби, избрани 10 момчета. Аз бях доста клощав, между другото. Обаче видял е талант в мен, да. Като ме пусна да се боря с такива, дето ме страх, ги преборвах всичките. Даже аз се изненадвах. Нямаш самочувствие, на 12 годинки някъде съм бил си страхлив още. Обаче всички, които така по-големи и с мускули спортуваха вече, то и аз спортувах още от дете. По цял ден съм се движил, спортувал, играли сме и си бях живов, но без да имам такова самочувствие, нещо специално да съм тренирал. И един ден на края на втората година каза, че който иска да се измъкне от дома за сираци, откриват ново спортно училище на Локомотив София, което тогава беше много престижно. След Левски ЦСКА беше най-доброто, като сградата беше чисто нова, току-що построена, условията абсолютно професионални, дори за сегашното време. И аз исках така да се измъкна от пансиона, отидах на изпитите, избраха ме и така станах джудист. Попаднах на много добър треньор, който много добре ни възпитаваше, предаваше ни добри ценности, да сме честни, благородни. Тия неща, кажи как отиде до Испания са. Честни, благородни, господина също са го учили, ама не е научил нещата. Ами, през годините, които спортувах, така позаякнах доста и когато заминах в Испания, там веднага можех да започна като охрана в дискотека. Ма ти що заминаш за Испания? Разведах се. Когато се разведах и слушах решението на съда, че мога да виждам сина ми само петък и събота от толкова до толкова часа и така нататък. И аз претендирам, че съм много добър баща. Не заслужавах такова наказание да ме разделят от сина ми само за това, че не се разбираме с майка му. Спокойно, това и сега го има. Даже са и по-зле, да ти кажа. Така е, но аз... Ти нямаш същия казус. Да. Да, имам същия. Същия казус. Само, че в събота от 1 до 2. Да. Само това е. Да. И някакъв непознат човек трябва да ти казва ти кога може да видиш. Да, ме питат ти колко деца имаш, като кажа, езика няколко.
4. 4 деца имаш. 4. Ама колко момичета, колко момчета? 3 момичета и едно момче. Не си ли ги виждал? Не. Ще запозна. Добре. Те са вече големи. Големи е на 20. Изучи си. Изучени са, да, вече чакам да успеят да ме изхранват в живота. Да. И това, аз тогава се... И внук ще имам скоро, между другото, да кажа. Дай Боже, правнук. Стави внука. Правнук гледай. И? Тогава се разочаровах от всичко. Аз сега смятам, че съм взел грешно решение, но тогава съм бил много млад, неопитен. Нищо не ми се получаваше. Тук учех право, прекъсна го, когато се ожених, за да се грижа за сина ми. Нямаше как и да учиш и да изкарваш достатъчно Чуваш ли, господи? Какви проблеми има? Като си женен и като деца имаш само проблеми. Да, То не е общо попаднал взето. на жена са. Имаш само проблеми. Еми, Ни ученето ти учене, ни работата ти работа, нищо ти. Затова не се жени, не прави деца. И по-късно ще се ожениш там. След към края на 30 се ожениш. Като завършиш една. Става. Да, като завършиш се ожениш. Какво така? Става. Що трябва всичко на куп да се случва? Не знам, за да ти се отметне тази задача, да не се занимаваш повече. Да знаеш, че си свършил тази работа. Но така, разочаровах се общо взето всичко. Реших, че до някъде съм прав, нали? Виждайки какво става и сега, че в нашата държава нищо добро не може да ти се случи. Ти си правиш нещата правилно. Пак казвам, независимо, че има развод, аз не съм от тия... Ние не сме се разбирали с майката, но не хвърлям вината върху нея. Просто една млада двойка, това го има и сега, прави всичко правилно, и бащата, и майката, и не може да си гледаш нормално детето, не може да завършиш нормално образование. На много хора, дори децата, не може да й дадеш това образование, което смяташ, че заслужават и така, да им посветиш това време и така нататък. И аз тогава имах илюзията, че в чужбина това е възможно. Пак казвам, това е илюзия. В смисъл, в чужбина е по-добре, но и там ги има тези проблеми. Но това аз обинах с тази илюзия, че ако отида някъде навън, ще ми се случат по-добре нещата. Що в Испания? И тогава по това време ние бяхме с визи и се водеше като нелегално да емигрираш в тези страни. Не може да започнеш работа както сега с българската лична карта. Съответно Испания озаконяваше по това време чужденците. Отиваш 2-3 години и то законяват. И бяха Испания, Гърция и Италия, трите страни. Гърците не ги харесвам определено. И не съм сбъркал в това отношение. Испанците са по темперамент много близо до нас. Много близо и това допадаха ми и там избрах. Просто случайно. Къде замина? В кой град? В Мадрид. При кой отиде там? Това също спомогна, че там познавах. Имаше една група българи, които работят охрана в дискотеки и можех да отида и веднага да започна работа. Като охрана. Без език? Без език, но аз бях доста здрав и другите българи ти помагат в началото. То охраната няма кой знае какво да говори. Повече действа. Даже като се научиш да говориш, използваш този трик, че те обикновено са пияни и другирани, не те разбирам. Той колкото и да е пияни и другиран, просто защото мислиш, че то става на мира. А иначе, ако почнеш много да се обясняваш, не е правилно. За охрана на дискотека. За охрана по-добре да биеш, отколкото да говориш. Ами да, имаше и такива случаи. И така, затова отидах. Имах си добра работа. Аз исках да се грижа, въпреки развода, добре за сина ми, да се развивам. Но тогава попаднах в телевизията. Петък и събота работех като охрана в дискотека през нощта. По цяла седмица тренирах. Не, испански, фламенко по-скоро, испански дискотеки. Там по-фолк няма. И в момента има такива, които гостуват. Музика, не са като тебе. По принцип няма, да. Там цивилизовано ли е? Испанската чалга е фламенко, да кажем. Фламенко. Това е цивилизовано ли? Аз не го намирам за цивилизовано. Видя ли, пак си не разбрал. Фламенкото по-хубаво от поп-фолка. Да, по-добре, поне оригинално. В поп-фолка, примерно, за мен е имитация, това, което не ми харесва. Кажи една песен фламенко. Как си такъв разбирач? Една песен се някаква популярна. Не, брат, че не знаеш какъв е този стил, веднага даваш. Аз знам, но какъв е? Не знам изпълнителите. Къде да ги знам, съм бил в Испания. Филип да ни каже. Аз примерно харесвам бохемски нощи. И той. Ночес да е боемия. И той много харесва, между другото. Така имат, това е автентична циганска култура тяхна, с което те се гордеят. Между другото, аз много харесвам цигани, които се гордеят, че са цигани, не искат да се наричат роми. Или българин, който се гордее, че се нарича българин. Всички сме се родили, кой какъвто се е родил.
и нямаме причини да се срамуваме, понеже някой друг от нашата раса нещо лошо е направил. Всеки сам за себе си Да, носи. така да се върнем на, че много така хаотично. Има това господин ми по литература, като почнем така под различни теми, вика какво беше хаотичните мисли на лудия бик или нещо. То не е ли така да владееш хаоса, не е ли това по... Да като владееш Димитър хаоса. Пенев, както Ти правиш. владееш я? Да. Владявам го веднага. И остана охрана. Станах охрана и съответно от понеделник до петък, понеже не работех, си търсахме някаква работа и попаднахме в телевизията като статисти. Аз понеже бях На доста какво си по-здрав, статист? на всички филми, сериали, Ма испански. какъв статист? Какво е охрана? Най-обикновен пресичаш отзад, където ти кажат и така. Но Ти бил понеже... ли си статист? Да. И ти? 3-4 пъти съм. Ма какъв? Спец статист и нормален статист. Ма какво правиш? Седиш, висиш. Някакъв път имаш роля, трябва да кажеш нещо да влезеш в някой кадър. Другия си масовка отзад. А ти си имал и роли, Да, и реплики? спец статист съм бил един. Ти си бил в киното? Да. Браво, господи. Между другото, над 90% от големите артисти са били статисти преди това. Няма нищо срамно, нали? Както Браво, си, ако си обощар, първо си чирак, после калфа и така, нали, се развиваш, не ставаш директно майстор. И викаш от статист влезна в новите От съседи. статиста снимах, там се оказа, че имам прилика с техния президент. Нехаме в няколко шоута за постоянно да имитирам президента. Ма какво правиш? Как го имитиш? Какво правиш? Ами гледаш как... Ма говориш ли или само Първият седиш? път стана съвсем така неочаквано. Беше едно шоу като шоуто на Слави и водещия просто дойде без да ме пита, промени сценария, викаше, гледаш тази камера, когато ти кажеш поздравиш, така нататък. То беше директно, нямаше време за много говорки и приказки. И след предаването ми предложиха договор, аз го приех, наблюдавах го президента, опитвах се колкото мога, без да съм учил изобщо. Не мислех, че се справям добре, но ме харесаха и започнах да си снимам. И продължавах да ходя като статист, но тогава заснехме един скетч, който имаше много голям успех и на другия ден хората ме разпознаваха по улиците. Ма къде го излучиха в този скетч? И по всички по националната телевизия испанска с 7 милиона гледания, в смисъл директно се огледа и 7 милиона човека, плюс по целия свят стотици милиони, понеже се гледа примерно Мексико, Куба, големите страни, Аржентина, всичко това се гледа, нали, на испански език. Как се казва тогашния президент? Сапатеро. Аха. Да. И аз съответно на другия ден се стригах 0 номер, понеже не ми беше приятно полицията да ме спират. Да ти вика Сапатеро, господин Сапатеро, ще оправите ли държавата? Ма верно си приличате. Ама то Сапатеро не беше ли ляв? Да, за съжаление... Комуняга, като господина. Аз съм анти... То господин е комуняга. Човек, верно много си приличате. Сега гледам направо, много си присъда са брати. Да, гримьорите по принцип... А ти смятай и с грим човек такова. Да. Сравнително лесно ме правеха 1:1. Да. Гласа го дублираше един много добър също, ето закова гласа на Сапатера и така. И остригах се 0 номер, но аз понеже бях много як тогава, отивам да взимам един чек и тази от департамента на актьорите ме забеляза, извикаме и настояваше така, поспорихме малко, но ме убеди да се явя на един кастинг за артисти за ролята на мафиот, където после ме арестува артиста, изиграл Хави в Синьо лято, който го е гледал. Господин, гледал ли си Синьо лято? Не. С Хави и Панчо. Това е най-добрият детски сериал за всички времена, според мен. Дава ли се го Да. Детски сериал, ама с Синьо не лято анимация. Не. Сериал още от комунизма до ден днешен, така по-старото поколение го помни. За мен е най-доброто за деца направено до този момент. На Дисни сериалите, там Хана Монтана и такива, той не ги знае тия. Сега по-нови времена, все едно Хари Потър или нещо такова е било за времето с такъв феномен. Хана Монтана му е любимата. Не съм гледал никога това. Лъже. Ама за възрастни или за... Само ще ти кажа, господина веднъж го викнаха така и той да е имперсонатор, нали да такова, на Георги Димитров. Беше той и играеше Георги Димитров от соц времето. Да, браво. Между другото познавам актьора, който е изиграл, тук български актьор, който е изиграл Вапцаров, нали? Има така за Вапцаров документален филм. Много път сме си говорили за Вапцаров. Той също е хората така много противоречива личност е била. Той е забележителен човек и много добър поет и изобщо. Поет, да. Вече... Поет, да, но просто приликата на този актьор
Да. Мисля, че Георги, или как се казваше, с Вапцаров е феноменална, се едно го гледаш едно към едно, с грима едно към едно. Това просто по темата с Сапатеро ти го... По принцип, да, казвам. там има свързано с политиката, всяко едно нещо, ако забелязвате и в днешна дата, ни Вапцаров е манипулират. много противоречива личност и не съм сигурен, че бил... Според симпатиите някой казва, че е добър, други, че не, но като поет това е важното. Да, но ако е бил национален предател, е малко по-различна темата, нали? Колко е. Да, но няма как да знаем. В смисъл сега ни манипулират да бъдем за едни или за други, без да взимаме страна, нали? Поне аз не искам. За мен си Европа. Но ни манипулират да сме за САЩ или срещу САЩ, за Русия или срещу Русия. В смисъл има много лъжи и много хора заради лъжите започват да мразят някой без причина. И може би за Вапцаров така също ни манипулират. Ние няма как да знаем, че това, което ни казват, че примерно дали е предател, е вярно. И затова поне няма как да върнеш историята да знаеш кое е лъжа, кое не е от това, което ни разказват. И така. По принцип е бил агент и е доказано това, но това е друга тема. Да. За новите съседи. Новите съседи, след този сериал снимах в един друг и режисьорката на новите съседи ни е забелязала. Играхме двойка мафиоти, другия е 2 метра, един руснак, висок и сравнително слаб. Аз тогава бях много широк в раменете, до него, нали, 1,80 м, изглеждам нисък. И ни хареса много, така вика, такива интересни мафиоти. Искам да отвлекат този, който играеше Мариано в Щурите съседи. А в новите съседи персонажа му се казва Макси. Макси, ние го отвличаме в един от първите сезони. И така, без да има кастинг, издира и не искаше точно ние двамата да сме. След това мен ме хареса. Аз по това време пък се записах да уча в театралната школа, понеже исках да съм подготвен вече. Запалих се по театъра, започнах да играя в театъра, освен това. И така лека по лека се научих и станах добър актьор, така владях занаята. Тогава тя ме хареса много, режисьорката на съседите, и започна да ме вика в най-различни сцени. Все едно си тук първи курс във Витис. Там има такава система, че младите актьори започват да ходят нещо като стаж, който обаче е платен, нали, плащат си ти нормално. Всеки иска да отиде дори като статист там, но взимат така студенти и все пак трябва да имаш понятие да се справиш добре. И участвах на няколко пъти и като актьор, и като статист в Щурите съседи в най-различни 10 дни бях общо взето снимачни, които научих много. Така се изхранвах също със средствата, които получавах редовно. Разкажи ни за новите съседи. Какви хора са там? Какви актьори? Аз мисля, ние сме ги гледали, но само по телевизията. Какви актьори са там? Как снимат? Уникални. Каква е атмосферата в този сериал въобще? Защото ние гледаме по BTV комеди, разбира се. Нали, няма човек, може би, който да не е гледал новите съседи. Какви хора са? Много са забавни, всеки така различни са един от друг, но по някакъв начин там има много положителна атмосфера, като се снима винаги. Поне на мен, аз съм бил общо между Щурите и новите съседи съм бил около 20 пъти на снимачната площадка. По 8, 10, 12 часа имал съм, нали, въпреки че като гледаш няма да ме видиш чак толкова много, но съм виждал всичко как се снима, плюс това, нали, както казах, учих, исках да се научи, наблюдавах по-подробно кой как го правят. Се снима? И всичките са много забавни, големи професионалисти. Хем гледат да се забавляват, идват с научен текст, има дисциплина. Когато трябва да се шегуват и така нататък. Когато трябва да се работи, си гледат съвестно работата. Много е приятно и много, много поучително за млад актьор да се учи от тях. Кой е най-голямата звезда в Испания от новите съседи? В момента е Джорди Санчес, който играе Антонио Ресио. Но когато започваше в началото, най-голямата беше Лолес Леон, която беше снимала с Алмодовар, с Антонио Бандерас и така нататък. Коя роля? Кой го играе това? Танкета, която казва, танкетата. Да. Тя играе в един филм с Антонио Бандерас. Всъщност играе Жени на ръба на нервна криза. Първо на Педро Алмодовар, главна роля с Антонио Бандерас. След това играе в един друг филм с Виктория Брил. Завършиме, ако можеш, или нещо от сорта. Завършиме. Антонио Бандерас се влюбва в Виктория Брил и тя играе сестра и се пак. Смисъл, тя е голяма звезда, още много преди съседите, понеже тук в България това не се знае, но в Испания
Другия, който се казваше Сантьяго Рамос, в Щурите съседи само беше. Той вече не участва, този актьор. Постоянно въртеше номера на президента на Хуан Куеста. И след това е този, който играе Хуан Куеста и Енрике. Той също е така доказан актьор. Доколкото от знаем, по-старата генерация, нали? От старата генерация актьори. Доколкото знаем, актьора на Енрике не е в добро здравословно състояние. Поне това... Даже всъщност онзи ден с Начо стана дума. Това, което мога да кажа, нали? Те са лични неща, но ми каза хубавите неща, които мога да кажа. Понапълнява е по-добре. Не може да бъде подлаган на стрес и затова няма как да се снима повече. Може би да загадна, че може би ще се появи може да бъде сниман само в ситуации, когато няма стрес за него. Никакъв, дори косвено. Може би ще го видим още веднъж в този епизод 200, който ще е юбилейния. Може и да не го видим. Така ми загаднаха. Това е интересното около него. На него какво му беше станало? Инсулт и така доста тежко и след това се възстановява добре. Но такава ситуация, която едва ли ще може да се възстанови в състояние да може да снима, без това да е опасно за здравето. Беше ли драматично това, че един от актьорите в Новите съседи, който беше любимец, може би на много хора, не знам как му истинското име, Макси, той почина? Ние бяхме големи приятели, между другото, с Макси, той се казва Едуардо Гомес. Точно него го отвличаме всъщност, този кастинг, който стана дума, че не е кастинг, където ме издириха да го отвличаме за тази сцена. Например, той ми измисли артистичното име Филип Булгари. Много пъти в социалните мрежи, така се кажем, хранят, нали, на жаргон. Все едно, че съм префарцунен и Булгари и така не. Той, докато снимахме, ме пита как ми е фамилното име, Григоров. Трудно му беше го произнесе. След това Янакиев, Джоакиев, така не можеше и него го произнесе. И вика, откъде си? Викам, от България. Тогава ще си Филип Булгаро. Викам, Българо на испански едновременно, освен българин, значи вулгарен. Ако се пише с Б, е българин. Ако се пише с В, е вулгарен. Само, че испанците малко хора знаят. Б и Б го произнасят като Б винаги вече към И викам, това като порно актьор Филип вулгарния, не ми хареса. Няма не ста. И той мисли, Булгари, вика, виж, така звучи, нали, естетически добре, финно. Викам, добре, и така остана. И започна, даже на мен наричаше Филип Булгари, ела тук. Той беше най-авторитетният там, като снимахме. И целият екип, като слуша как ме нарича, започнаха ми викат Булгари. То така остана моето. Той ме посъветва, имаш нужда от артистично име, с което испанците да те запомнят лесно. И така си остана. След това, нали, ние с него често излизахме в Мадрид. Той, при него пикантно, той ходеше с една 19-20 годишна девойка. Браво, ама не Ана Роса. Не, точно обратното, на което играе, беше си, иначе си пътяга човека, не е най-нормално, не е имал нещо пошло в това. Аз даже се шегувах с него, викам, как може да оставиш бабата. Той беше на 62-3 години. Той на 62, те ходи с 19 годишна. Тя беше студентка и така нататък, когато се случиха нещата, бяха готина двойка. Той беше ли звезда? Аз не обичам, беше голяма звезда. Тоест, тя заради това ли е била с нея? Не съм сигурен, но не искам да съдя хората, щом тя окей с това. Нали, излиза и сме заедно и много добри отношения имаха. Но беше забавно да ги видиш отстрани, естествено. Беше нещо като персонажа на Амадор, само че наистина. На Амадор, който е другия, с който снимах. Той какъв човек е? Това, което се вижда и много е близо до персонажа си също. Така весел, простодушен, симпатичен. Нали, не е някакъв надут, да кажем, предвид звездата, която стана. Това, което може би си личи от персонажа му, той е много отговорен. Влюби се в една жена, която отговаряше гримьорката, която ни гримираше. Имат си, може би вече 2 деца, здраво семейство, не е някакъв женкар, както играе. Много сериозен човек. В действията е много сериозен, иначе постоянно се шегува, усмихнат и така нататък. Аз знам, там в Новите съседи е една клюка, че една от героините първо е била женена за единия, после се развежда, бие му шута, после отива да се жени за режисьора. Малко е станало там някакъв триъгълник, тази русата, как се казваше, дето
Зная, че беше с режисьора, обаче не знам предишната история. Да, преди просто него. там някак се оказва някакъв триъгълник в този сериал. Той беше женен, те се разделиха и се жени за една от другите актриси и имат деца сега. За съжаление, аз най-новите персонажи не знам имената на персонажите. Не го гледам вече, те са толкова сезони, че там ни омръзна, нали, новите съседи. Българин, който част от новите съседи спря да гледа новите съседи. Без да искам да засегна чувствата на някой, знае, че има много фенове сериала тук и ми харесва, че толкова много следят сериала, знаят такива детайли, обичат го. Не го казвам с лошо чувство, просто за мен вече се изчерпа. Даже Фернандо Техеро, Фермин, който играе, той точно за това се отказа. Вика, нямам какво повече да дам. Започват сценаристите да си измукват от пръстите, да измислят нещо да се случва на моят персонаж, повтаря се. И не му е интересно, чисто актьорски наистина това нещо. Сериала по-скоро, понеже има много голям успех и постоянно излизат нови и нови сезони. Но наистина започнаха да се повтарят. На мен лично не ми е вече така интересен, както беше предишните сезони. А имаш ли идея защо много от персонажите въобще прекалено много се смениха? Не останаха много персонажи, които от началото до края. Имаше много любими на хората персонажи, които просто изчезнаха. Още в началото, как се каже, този персонаж в първите 2 сезона, дето беше плейбой актьор. Да, той снима в много филми, сега не се сещам името, да. Обаче знае за кой казваш. Да, той приключи, после приключиха други. Почти всички имат други ангажименти, понеже аз като живея в Испания гледам постоянно испанска телевизия там, в тази среда и те просто са в другите сериали и филми. Повечето снимат нон-стоп и затова се махнаха от съседите, а не че не... Но съседите, ако е топ сериал, защо да се махаш от топ сериал, за да отидеш на друго място? Това, което и аз казах, може би едно и също и не искат актьорски да има предизвикателство, вече чувстват изчерпан този персонаж. И някои, поне 2-3 от жените в интервюта съм чел, че им харесва повече да играят в театъра. Сами решиха така и след това започнаха да играят други филми, други сериали. Например, сега в този, който играе Фермин, Фернандо Техеро, току-що завършиха филм за Мигел де Сервантес с Алменабър. Да. С Александър Алменабър. Това е един от най-добрите им режисьори, наред с Педро. Чувал ли си го, господин? Не. Това е топ режисьора след Педро Алмодовър, почти наравно в холивудски филми, включително. Нали? Примерно в един от филмите му главната героиня е Никол Кидман. Много е готин, много е добър филма. И сега направиха току-що филм за Мигел де Сервантес, който е много висока топка. Нали? И Фермин, Фернандо Техеро е в една от главните роли. Също в още няколко филма участва. За съжаление, и да ги кажа, в България тук не достигат преведени тези филми или идват с закъснение. Има адски много филми и сериали над 100, да речеме, които може да се гледат с актьори от съседите, които сте виждали в съседите и сега вече не участват. А има ли друг сериал в момента в Испания, тип Новите съседи, такъв ситком ли? Ситком ли е това Новите съседи? Точно така, ситком е. Има ли такъв ситком в Испания, който е в момента най-големия хит, но ние даже не сме чували за него? Не е точно най-големия хит, но е много добър и е много на мода и се гледа. Пак на същите Лаура Кабаеро и Алберто, същите режисьори, двамата брат и сестра. Те снимат Новите съседи и са направили друг едновременно. Точно така, те станаха и продуценти и правят още 2 сериала едновременно. Затова разредиха между сезоните, минава повече време, понеже те всъщност снимат други сериали, в които също участват някои от актьорите от съседите. Да речеме Селцето го спряха, направиха няколко сезона го спряха, но снимат 2-3 други сериала нови. Това Селцето нещо не се получи, доколкото. Не, добре, да. Доколкото. Аз се опитах да го гледам, между другото, обаче ми беше доста скучен този сериал. Препоръчам Мачо Салфа, се казва, и дано някой, от който зависи, им откупи правата и го излучат в България. Трябва да е BTV, кой да е... Надяваме се, да. Всяко нещо си струва пари, за съжаление. За да може да го гледа публиката. Човек, кой е сега хита? Мачо Салфа, това е, което е най-доброто в момента. А хит ли е в Испания? Да, също не е като Новите съседи, но като качество е не по-малко зле. Просто там е феномена на Новите съседи, че е такъв голям успех, нали, популярност. Не е имало и преди това на сериал. И не може да се повтори така лесно, но като качество не му
отстъпва мачо с Алфа. Там са 4 двойки и с отношенията между тях. И има ли някой от отношенията съседите, между мъжете който... и жените, така много е забавно, пак е комедия, по комичен начин всичко и сериозните неща. Има ли някой от съседите, който участва в този... И няколко са. В смисъл появява само, че по-скоро в епизодични роли този, който играе Реси, Оберта, Амадор. Поне 7-8 човека от тях се появяват. Има един друг, който се казва Muertos ООД, се едно на българ. Мъртви ООД. Да. Или Мъртъвци ООД, който е за една погребална агенция, комедия обаче, с главния, който беше съквартирант на Амадор, Карлос. Сетих се. Персонажа не знам как да има най-различни персонажи, които прави. Да. Той участваше в сърцето. Като е този. Той е в главната роля. И пак е доста забавно. Се казваше Августин. Августин, да. Актьора се казва Карлос. Аз снимах в него, между другото, и в други филми. Той даже снима с Педро Алмодовар. Даже има един филм, който съм виждал, го има и с български субтитри в Замунда, примерно, и къде ли не. Любов в облаците, мисля, че се казва. Тоест, много добра комедия с него. На Алмодовар. Как се правеше на испански? Сега да е. Аморен Лос Нубес, само че на испански беше преведен по друг начин, мисля, но нещо от сорта на Любов в облаците на български Замунда може да го намери човек, според мен. И Любов във въздуха. Като каза романтичен... Те са в един самолет, стюарди играят и така нататък. Стюардесата, той е един от стюардите. Филмът е доста старичък, има 10 години вече. Да, не, този имаше един много романтичен филм, който беше испански, ама 3 метра под небето ли беше? 3 метра под небето, той е аналог на неприлични танци, да речем, любовна история. Да, как беше на испански? Нещо Сиело беше. 3 метра sobre Сиело. Да, същия, да. Там любопитното, че това ви казах, че от моя клас само 2 човека работиме от всичките 30 като актьори. Това е голямата звезда, която стана Марио Касас, той от моя клас. Този, който играе главния... Той в момента, да кажем, нивото му е все едно, което беше Бандерас. Международно ниво, Мартин Скорсезе скоро го избра в един филм, снима. Ще ви излъжа за заглавието, но зная случката. И по принцип снима постоянно. С него има на български Палми в снега. Дом, също се казва един дом. Това е много добър филм, пак с него. Това момче много успя. На времето имах един познат, който постоянно ми казваше някакви испански филми, които са жестоко испанско кино има. Има един от много любим испански филм, който на английски е преведено Sleep Tight. Не знам на... Sleep Tight. Докато ти спиш, може би. Как е на испански? Mientras duermes на испански, може би. Да, за един дето под... Дет спи под леглото на приятелката, че този филм го има преведен на български. Това е жесток филм, много извратен. Има една група във Фейсбук, българска препоръча и филм, аз там го препоръчах, 5 човека въобще взето го харесаха. Даже тогава по това време ме блокираха, нещо ги подразни, не знам защо тази публикация. Филмът е невероятен. Докато ти спиш, така се превежда на български, има го с субтитри. Не знае дали в търсачката ще излезе с тия думи в Замунда. Да, съм го гледал този. На испански е Mientras duermes. И това е за мен даже най-добрият испански актьор. Той ми е любимия. Луис Тосар се казва. Луис Тосар. Каквото и да намерите с него, слабо няма. Просто е. Има един много хубав филм, който се казва Килия 211. Също го има с него. Уникален филм. В кавички извратен. Той винаги играе характерни роли. Различно е. Там играе затворник така с характер, но много добре се справя. Лошата майка му е прякора. Филм е за затвора. От този тип филми за затвора много интересен. Спечели, значи аз си спомням. Да, дали трябва да ги има на български или поне на английски. Килия 211. Има го на български. Този... Гледал ли си го, господин? Не, ама ти с английски няма се оправиш, трябва да е на български. А на български има ли го тогава? Има с български. Има го и на български. Да. Ако на български имаш шанс. Имам. Да. Много премии спечели. Аз и на испански се оправя, господине. За мен испанското кино и френското, изобщо европейското, скандинавското кино, нали, европейското кино е от най-добрите в света. Примерно по повод Холивуд, дето стана дума в предварителния разговор. В Холивуд имат възможността да снимат по най-добрия начин най-мащабните продукции, наймат най-добрите актьори наистина в света, но тук в Европа с по-малко пари, но с повече, не знам как да го кажа,
Има същото качество, с повече талант, с повече труд и така нататък. И за мен европейското кино е най-доброто в света. И като сюжет европейското кино е много по-яко. Американците са едно и също вече, така от 50. Да, това като чуят ЦРУ и заплаха за сигурността и приключвам. На всичкото отгоре диалога в новите американски филми е пократителен. Само някакво псуване и някакви... Ами това е комерциално. Да, просто пократително. Да, европейското кино ти се разказва истинска история, която се случва в живота, истински хора, нали, ги виждат, когато го направят добре. Всяка се случва пред теб, нали? Ти го виждаш около теб в реалния живот. Това е което ми харесва. Наскоро гледах в HBO, бяха пуснали един полски филм от няколко серии. Почтен човек се казва. Аз май съм го гледал. Да, за един доктор, дето там с сина му се случват някакви неща и отвлича един друг. Да. Няма значение. Да, мисля ми е, че много интересен беше този полски филм. Беше заснет жестоко. В смисъл беше много кинематографски. Много добро кино. Аз по полско кино до сега не бях гледал, но наистина останах много приятно изненадан от полския филм. Ами тук също може в България да се прави. Аз примерно много харесвам филмите на Стефан Командарев. Адски много ми харесват. Те са много тежки тези неговите филми. С малко пари винаги, тук който идея с малко пари се опитва, няма как да стане с малко пари, за съжаление. И после си личи, понеже трябва да се правят компромиси, зрителя не го интересува. Ти виждаш и нещо ти липсва. Обикновено един звук. Да, звука. Да речем, ето сега Начо Герерос, когато гостува, това ми хареса да направя пък комплимент. Звука беше убийствен. Аз се изненадах. Свикнал съм, че точно на наши филми звука е зле и тук в театъра бяха направили страхотен звук. Значи може. Коке, какво мисли за България като един испански, много популярен много му хареса, между другото, то малко се знае, но хората виждат това по телевизията, но аз бях с него отивам, взимам го от хотела, аз съм в хотела преди да излезе. И когато се прибере, чак тогава се прибира. Нон-стоп бях с него и двата пъти. Това са няколко дни, може би 7-8 дни, които прекара в България, в 100% от времето, когато е буден извън хотела. Се е бил само с тебе? Само с мен, да, единия път на изненада се беше събудил по-рано и беше отишъл да се разхожда там по Витушка самичък и така нататък. Той си обича така. Те разпознават ли го тук хората? Разпознават го и много му е приятно. Понеже тогава по това време, първия път като идва, ако си спомнят, имаше някакъв случай. Аз си спомням, в Парадайс имаше опашка километрична за Коке. И 6-7 часа беше. 7-8 часа подписва. Но преди това една седмица имаше договори подписва. Имаше случка с локали, дето бяха набили охраната долу до Хемус в другия мол, Сити. Ти беше. Да, в Парк център. Една седмица преди това. И аз го предупредих, викам, ти си известен, внимай, понеже ако попаднеш на такива хора... Тук биеме всички, смисъл, няма даже за да станат известни, но беше според мен като известен е по-язвим, че някой може да реши му удар или шамар, за да стане известен. И изобщо не му пукаше, разходи се самичък, отделно с мен, всеки път това си говорихме, че той обича това автентичното, да усети наистина истинския живот. Да го набият, освен и това е. Те му се радваха, даже имаше един случай с едно момче, дето изглеждаше много проблематично. Със сигурност е опасен човек в живота и ние, понеже аз работех и с охраната, нали, това, първия път като идва, те си менеха. Така. И съм... Освен, че му помагах на него като приятел, аз и работех. И едно от задълженията ми беше свързано и с охраната. Така? Да ги координирам. Те си имаха план, пращаха ми плана и така нататък, ако аз нещо също забележа. Тогава това момче ни опасяваше много. И го наблюдавахме специално. И парадокса на магията на киното и на новите съседи точно там е страхотно. Това момче толкова много харесваше сериала и Коке, че той тогава беше добър през цялото време. Извади доброто от себе си, винаги така с любов го гледаш и беше най-безопасният и най-безобидният, този, от който най-много се опасява. Аз съм убеден, че в реалния живот е много опасен човек. Но когато така му е повлиял сериала, че извади доброто от него. Сериал някак ти повлия по друг начин, той е много забавен сериал. Ето, значи, може да се използва изкуството. Ето и по повод проблема с локалите, дето тук в България, може да се използва изкуството с добро, да се повлия на тия хора да извадат доброто от себе си, е възможно. Добре. А не с лошо и с наказание и да се чудят как. Но питайте с добро. По някой път доброто е
най-силното оръжие. Добре, бе, ние ще видим ли някой друг от новите съседи в България извън Коке? Мога да кажа само неофициално, понеже сме имали разговори и има поне двама, които са съгласни да присъстват. Това са, който играе Антонио Реси и Амадор. Това са най-големите хитове от сериала. Обаче това нещо струва пари и трябва да се, освен пари, примерно имаше един човек, който се свърза с мен в един ресторант, аз ще платя там каквото струва, да идват да се подписват и естествено отказаха. То трябва да е някакво събитие по-така сериозно на ниво и не знам, това нещо може да го организира само някоя институция, точно както беше BTV и нещо по-сериозно. BTV? Стар Репортърс могат да го организират. Някой, който ако някой може. сега случайно чуе от това интервю. Колко пари трябва за да дойде примерно Антонио Реси от тук в България? Петцифрена сума ще между всичките. Те си имат хонорар, охраната 10 струва хиляди. пари на събитието. Може би 10 хиляди, Евро. малко повече, да. Ево. С хотелите, пътя. Стига, бе, ти представяш ли с Тя човек? само охраната е 4-5 хиляди. Само Не знам представи колко си, взимат само представи 10 си за човека. 20 хиляди лева, което човек за много хора са нищо пари, за BTV, за институция абсолютно нищо. Идва една от най-големите звезди в Испания, една от най-големите звезди в България, ще си го гледа тук, Да. и идва и ще направи уникален фурор. Ама Чук те тук го в направиха, те България. хората всъщност го направиха. Коки го от BTV. направи, но Но дали ще искат пак, Смисъл? дали бюджет им, не знае. бюджета им за 20 хиляди лева човек. Тя една реклама в прайм тайм е 10 хиляди лева, 5 секунди. което е, да, е сега 20 секунда Между другото, реклама. В смисъл, аз не мога да го разбера това. Но За това, 20 което хиляди лева ще присъствах, те дойде имат най-голяма желание звезда. да го организират за тези хора и си има разговори. Но не съм аз човека, който просто мен ме питате и това, което знае и отговарям, който трябва да го задвижи, но по принцип има желание и се действа по въпроса. Ами, ти трябва Може да би за помогнеш. новия сезон могат да организират, както с Коке. И ти ще трябва да си там също и да помагаш. Ами те ми стои първо ми се обади на мен, когато поканиха Да. една ми звънна, ти какво смяташ? Аз смятам, като българин в чужбина винаги съм се стремял във всякакви области, който ме познава там в Мадрид, знае, винаги съм се стремял точно да, това за мен пак е патриотизъм, оттам нещо да допренесеме за България, хубаво. И му казах на Начо, много ще ти хареса България, нали, постарах се, заведа го на такива места, наистина. Къде го заведе? На къде заведе Първото, един което го испанец и то заведах- звезда в Испания? Пазахме в тайна, понеже е опасно феновете пък да не дойдат, той човек иска да си вечера спокойно и си почина да се подготви в воденицата. Като ходих предишния ден, Къде беше тази организирах воденица, бе, господин? в Дъргалевци тук. Горе! Да. Да. Само, че защото И ние сме имаше, Ходили сме, да. имаше нестинарски танц, исках да види нашата култура, обясних му, нали, историята на танците на нестинарския и след това го накарах да играе хоро, понеже подготвихме му изненада, когато ще участва в BTV, трябваше да има предизвикателство. Аз бях избрал да го накарам да танцува хоро или ръченица. И така по импровизиран начин малко да все пак да е подготвен там в ресторанта, го накарах да се хване на хорото. Много му хареса. Това всичко стана хем спонтанно от негова страна и му хареса наистина. Храната, нали, той спазва много диети. От 10 на години спортува много сериозно, спазва много строга диета. Така че малко ми костваше някои вкусни храни да ги опита, но си ги опита. Ракия не пожела, за съжаление. А в Испания какво си яде най-много? Ами типичното им е паея и тортия, да, това дето известно. Имат много морски дарове, много разнообразно. Всякъде са заобиколени в морета и океан. И имат адски голямо разнообразие, който обича морски дарове. Българи, които обичат, са ми За казали, нас. че няма ги И риба. на други места. И риба, да, това е. А господин яде преди малко риба. Ядох. Обаче Я, да да. речем... Таляска обаче. От неговата от Аляска специално идва. Таляска. Специално идва от Аляска С пътува. самолет я доставят и аз Браво. И ти я похапваш. и ми я приготвят само за мен. Ма да не се развали от Аляска. Не се разваля. Тя е в... Но между другото, тук Дивнича. в България има от най-добрите кухни, според мен. Аз като си идвам сега, винаги напълнявам тук, понеже като видиш неща, които там ги няма. Нашата зрителка в YouTube, Силви А, пише следното: не парите са проблем в България, а това, че тук има много малко актьори относно филмите, което говорих. Ами не съм малко. Това е един проблем, който сега пак ще ме блокират поне 10 известни наши актьори. Всеки път ми се случва, като го кажа. Проблема е, блокират ме, да. Разпознават се, може би. Аз не визирам. Първо искам да уточня, когато някой снима български филм с връзки, това не значи, че не е добър актьор. Най-добрите, просто има малко филми, конкуренцията е голяма и
освен да си от най-добрите, трябва да имаш и връзки. Това аз го усетих, аз затова не мога да попадна. Няма никакви контакти тук и дори не ме викат на кастинг. Това не значи, че тези, които имат връзки, не са добри. Ма това знаеш колко е нелепо. В Испания да те викат и да играеш, играеш в новите съседи в друг тип такива големи сериали, а тук в България да не те викат. Така, абсурдно. Ама той е прав за тази шурбаджина си. Което аз повтарям винаги. На новогодишната програма на телевизията го гледаш, едни и същи мумии се въртат вече 10 години. Дадат младите да влезнат да... Това е което Силвия, зрителката, тя си мисли, че са малко. Не са малко, но понеже са едни и същи, се създават такова. Има такива като мене, които не са били те са си тук, но също не могат да стигнат до това да се снимат, защото просто са едни и същи, които имат контактите. Няма кастинг и се обаждат едни на други. И така този всеизвестния статус на Сиромахов, всъщност аз го написах оригинално. Той ми беше в приятели това във Фейсбук и я пренаписа историята. Малко е плагиатствана и в Сиромахов, което как се снима български филм, че се обаждат, нали, на моят приятел, който иначе е много добър актьор. Примерно на Сем Батечки с Коженото яке, на Калин Врачански, още няколко. И така. Значи, всеки се обажда, на който познава, но без пак уточнявам, това за мен са много добри актьори. Аз сами, ако снимам филм и правя кастинг, бих извикал много, много пъти в главна роля някой от тях и съответната роля. Проблемът е в България, че има и други, които са много добри и просто до тях не стига. Те не стига до снимки. Много пъти гледаш филм, в който отличен, превъзходен актьор, страхотен е, но просто той не е за тази роля. И ти го гледаш и не вярваш в историята наистина. Виждаш го това нещо, го усещаш, че този не е, примерно играе доктор, това не е доктор, това е артист, дето се прави на доктор. Ти трябва да вярваш, че ако играе доктор, е доктор, ако убиец е убиец, че виждаш убиец, а не артист, дето се прави на някакъв. Това е защото заради шуробаджанащината, което го има и в театрите, а просто е все едно парче торта, дето за 100 човека. Между другото, испанците имат един много хубав, малко е тега филма, хубав е, но като идея, но да се гледа малко така бавно върви действието, казва се Платформата. Първата част е точно за това. Това е една платформа, където спира на различни нива. Примерно тук има една отрупана маса с ястия. Ти може да ядеш колкото искаш. Обаче, ако ние тук изядеме цялата храна, на долния етаж те умират от глад. Идва празна. Тя е като асансьор. Само, че в един даден момент се обръщат нещата и ти попадаш отдолу. И ти отгоре се... В смисъл, той е за солидарността. И ако мислиш за другите, ще има за всички. Но човешката същност е така, че всеки гледа да има за него и не му пука за другите. Това е проблема с шуробаджанащината, че пак така, всичкото е само за, да кажем, 100 човека. Едни и същи, които са много добри. Те са там, защото са много добри, иначе нямаше да са. Но въпреки това много е трудно. Тук нашата гримьорка и нашата девойка екип гости казват, че в платформата играе и Естела. Да. Просто... Тя е ми втора част, но на мен много ми хареса този филм. Единствено, че много бавно се развива действието и ти става досаден. Повтаря се така, това, което праща като послание, се повтаря постоянно. И аз първата част... Разбрах нещо интересно. Сега тебе ще питам като голям фен на сериала. На новите си? Да. Има Мерцедес кола в този сериал, така ли? Да. На Антонио Ресио. Какъв цвят е? Черен. Знаеш на кой е Мерцедес? Негов. Знаеш ли? Да. Да, тази кола е нещо като колите на Елвис. Може би някой ден тя си колекционерска кола по принцип. Беше на един българин, който сега около 70 годишен. Преди да я даде на сериала, той има нова тест кола си купи, но тази кола толкова много си обича. Вече 20 години и си я кара предимно нея. С колата само ходеше извън... А тя е от коя година е колата? 2003-та, тя е старичка, но си я кара до ден, докато ми я продаде поне. Да. Новата кола са от 100 000 евро си му стоеше в гаража. И тази кола си е наслагал всякакви екстри, така мераклийски. Аз знаех за нея, по повод, че съм снимал в сериал, някой ми разказа, че на един българин, още не го познавах, но знаех, че колата е на българин. И когато се запознах с него, от 5-6 години се опитвам да го убедя да ми я продаде, но категорично отказва. Обича си я като човек. И просто сега напоследък ограничиха, нямаш право да влизаш в центъра на града, в околовръстното с такива по-стари коли и се принуди да я продаде. Чак сега преди няколко месеца успях да я купя. И много интересно е попаднал в сериала. Един друг българин, който отговаря за локациите, там където ще снимат и така нататък.
има си така длъжност, той обикаля, наема коли, плаща се наем, примерно твоята кола иска да я вземе, такъв тип кола. Неговата няма да я вземе, но разбрахме. Има всякакъв според персонажа. Не се знае. Има за всички, да. И този българин е човека, който ги избира, отива, сключва договорите, примерно иска да снима тук, сключва договор с вас, утре ще се снима тук на това място. Така, този той е едно младо момче, снимали са сериала с един друг Мерцедес тогава, Рес е карал друг Мерцедес, чупи се Мерцедеса и трябва спешно на един снимачен ден в Испания струва може би 50-100 хиляди евро на ден. Докарани са камионите, екипите, техника, всички тия хора им се плащат. Актьорите, като стане нещо такова непредвидено, трябва да го решиш, иначе утре трябва за същото нещо да похарчиш отново 50-100 хиляди евро. И в 2 през нощта звънят на моят приятел, който има подобен Мерцедес на този, който се счупил. Идва той обаче, така са ми го разказвали много, на него не му пука кой е Реси и така. Той човек си обича колата и вика Реси се кача, те са счупили предишния, тръгва да кара колата включена скорост и нашия му обяснява, не му дава да не му счупи колата случайно, е треперил. Та знам лично от Джорди, че много го харесва. Вика той, твоя сънародник, вика си, хич много покаше за сериала и за мене кой съм и какъв съм, колата си му беше да не му трепереш. Той си е типичен БГ. Прекъснал е снимките, смисъл само и само да му обясни как се включат скоростите, защото на стария това са му щупили скоростната кутия. Друг комичен случай с кола има, аз присъствах, когато вличахме Макси в Штурите съседи Мариано. Той в едно студио сякаш е на улицата, декорите са сякаш и на улицата пред входа, но всъщност е вътре на закрито. И колата рязко тръгва и почти веднага трябва да спре. Те после го урежат това нещо, само се вижда тръгването. И правихме около 20 дубала, докато най-накрая оцели челно в зида. Чупи цялата я потроши. Те си имат застраховка, но представям си собственика, нали, да ти върнат колата с челен удар. Така че там има някои много забавни ситуации, които станаха заснети са, но не са излъчени. В тия сцени, които не се получават, би било много забавно, ако се излъчат някога. Филип, много ти благодаря, че си ни на гости и че ни беше на гости. Може би като финален въпрос се кана да те пита, кажи ми само как живее един българин в Испания като финален въпрос и какъв е живота в Испания? Как може да ни го обрисуваш накратко? Това, което от сърце е като нормален човек, някой, който казал няма щастлив емигрант. Примерно аз постигнах много голям успех професионално. Материално, финансово също доста добре. И въпреки това аз тук в България се чувствам много по-щастлив. И винаги постоянно се чудя как така да направя, да си подредя нещата, че да си се върна и да остана в България. Понеже последните 7 години прекарах в България общо около 2 години и половина. По 6 месеца, по година и половина съм тук. Отделно, както сега идвам за по 1 месец, няма как да остана, ако ще трябва тук пак да работя нещо, както там съм бил охрана в дискотека, такси. Нямам проблеми това да го работя. Или хамалин, дори съм бил преди 25 години, като заминах. Каквото да се наложи чистачно, при положение, че там се снимам и съм артист, как да се върна тук, за да работя като такси или нещо друго. А тук не те искат за актьор, и да нямам нито един, да. Пък там, дори сега като съм тук в България, ми звънят, канят ме на кастинги, предлагат ми без нищо да правя. Просто ме търсят. И аз съм там един от многото, не е нещо. В смисъл, заслужил съм си, извоювал съм си позиции, канят ме, защото съм добър. Но така е за всички, там е система. И така, това е за мен тъжно, че тези 3 милиона българи, сигурно има много като мен, които искат да се завърнат. От една страна е наше задължение. Аз лично за себе си ще си го извоювам и ще се завърна. Но според мен това са 3 милиона човека. Сега виждам тук идват много чужденци, докато работят добре са дошли, но най-хубавото би било българите ние да сме си тук, да си градиме родината, да ние си обичаме и да допринасяме тук с каквото имаме, не да сме някъде надалече за чужди държави. Така, тъжно е, с 2 думи. Не знам дали се разбира. Разбрахме те напълно. Силно се надяваме нещата да се променят в България. Аз ти благодаря, че ни беше на гости, че ни разказа такива неща. Силно се надяваме
освен така да се развиваш още повече в Испания и да успееш да докараш заедно с някоя фирма в някоя фирма или с BTV, да докараш още някой от новите съседи. Просто с каквото можеш да помагаш и да ни радваш тук на българските ширини. Мисля, че много хора са ти признателни за това, което си направил. И благодарим на нашите партньори от Secret Spa, Red Zone и естествено Hack. И може да си купите и кутии от Starbucks. И ще се видим след няколко дни пак с следващия ни гост. Хубава вечер ти желая, Филип, и успех в Испания. Може да му кажеш може би в довиждане на България испански. може да ми пожелаете, понеже в Испания успеха вече съм го постигнал. И щом го постигнах в Испания, аз вярвам, че мога и тук. Може би въпрос на време. Кажи му, господин, чао на испански. Не съм аз по испански. Кажи му как да те... Това е лесно, адиос. Адиос, не си ли го чу? 4 години. Не, само те проверявам. Адиос, мучачос. Адиос, Много е лесно. Мучачос. Нищо не разбира, ни от английски, ни от... Мучачос Не е научи момчета, езици довиждане той. момчета. Не научи езици той. Така. Хубава вечер ви желая.